Здравейте, аз съм Шарох Хекс и добре дошли в една от най-забавните игри, а именно Human Fall Flat. Днес ще играем Олимпийските игри и ще видим кой ще се справи по-добре, аз или монстъра. А вие, ако желаете още на тази игра, не забравяйте да пръсте лайк бутона, като нека мине 5000 лайка, и ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Остават само 6 дни до премиерата на книгата ми. И до 24 часовият лайв, който ще бъде в същия ден и ще бъде тук в този канал. Най-якото е, че ще има и много награди за вас. Така че не изпускайте нито премиерата, нито лайфът. А сега ви оставям с видеото и ви пожелавам приятно гледане. Добре дошъл на Олимпийските игри по Human Fall Flat. Защо ми спойлваш? Преди да съм влязал. А, мислях, че ти е заредило. Футбол ще реши цъкнене, добре. Така, айде. Заставай на вратата. Така, слушай сега, заставаш на твоята врата, а аз на моята. Когато кажат едно, тръгваме. Който вкара печели точка, така ще минем през всички игри. Добре. Готов ли си? Да. Избавник! Хеле го! Да, ама само ритане, няма да... Само ритане, само ритане. О, о, мани се тук, къде си тръгнал? Няма, не в тъч, майка ти! Така, аз съм... Оп, финтуве, финтуве! Чакай, чакай, може ли да изкараме всъщност? Стой, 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 мърни, спуси ме... Е, какво е пипа, жей, фал? Ива тук, е, кой е казал, бе? Кой е казал, че... Адя, спрете боя, садя, спрете боя! Бе. Добре. Червен картон, Василе, махи. За тебе! Ти ме задържа половин час! Няма значение. Давай! Давай, чочко! Не е кръченцето! Не мога да се премина ръка, с ръката пред те. А така... А бе! Не! Гери, как крита, верно? Излиза от тука смяна! Добре! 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 Не! Малкото кръче! Не! Пусти, бе! Гери, готова, изкара. Ще вкарам! Не, няма да вкараш. Ай, само ме хваща, бе! Малко игра с ръка! Никой не е видял! Бич, взема да хвала топката на края и ще те избия. Махни се от мен, бе! Знаеш какво? Ей, исках да ти изкарам от света! Ей, това е! Ня, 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 ня! Автого, автого! Не, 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 не! Ей, ти е мъдрен за крака, бе! Не! Не, няма! Го! Го! Нарве! Нарве! Не! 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 Пусти ме, бе! Не! Не! Не, не, не! С глава! Аре, с пета! Гледай го, той е звер! Добре, стига толкова кринч. Айде, вкарвам го. Вкарвам, че ми писна. 1-0! Печеля първата игра! Та трябваше да е някакво сериозно такова, ти почава да ме биеш с ръце и всичко да ме хващаш. Аз се опитвам да си го игра честно. Казахме без, казахме без ръце. Но не и без ръце за топката. Така. А, добре, майна. Така, слушай сега, слушай сега. Това тялото, който го мине с по-малко падания, печели. Ага, по най-нубския начин, добре. А какво трябва да правим тук? Цялото да минеш. Така. Давай. Е, тук си има такова да си мина. Еми. То, мина. Давай, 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 не е приключило. Е, това е финала. Не е финала. Е, как ще не е финала? Падна! Не падна. Падна! Не съм паднал, не съм паднал. Държа се. Е, да, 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 да. Не съм паднал, държа. Да ми я дика. И знаме, почва от начало. Връщай се. Не, не съм интерес. Паднал. Това е финала, бе, тъпли си. Не е финала. За него е още. Но това е финал, това е вратата. Какъв финал искаш повече? Къде е финала? Ето насам, аз тяга... Еби, пич, аз не знам къде да отида. Аз тяга ти кажа, нали те напътствам? Абе, къде говориш, какво го говориш, пич? Ето насам щеш да е финала. Ето аз мога да не паднем, ако искам. Аз тук се метах просто, защото финиширах. Да, и ти да, ми викаш да. Падна. И аз как да не се държа така? Добре, измамник, да, давай, давай, давай да продължавай насам, измамник. Не, чакай, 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 чакай. Измамника, не помниш преди да играх какво стана. Нека е насам, за да е по-трудно. Давай насам. Не ти го буря, айде от мене да мине. Падна вече, не ме интересува. Ето аз трябва да се кача на това някак си, пич. Не! Да те баши измамника.
Леле се държа. Давай. Падна. Падна, връщай се, връщай се. Ей, къде ти твоята семка? Ама от началото, началото... Е, началото, кай, какво е началото, кай, началото. Гледай. Чакай, я се кача на началото. От това тука. От това. Ах, на си нагъл, бе, махай се тук. Няма да падаш, ти от земята тръгна. Два пъти ти упростявам, не. Чекай, не мога да се кача на това да го почна. Отгоре. Така. А, то моя не се хваща за стената. Аре, не ти го броя за падане, защото се държеше, давай. Чай, трябва да сменим ръцете. Той си лази на земята. Аре, брат! Ама ти си ходиш. Какво да направиш, ще го направили на ниско. Добре, това се хвана. Огъна си рагада като крендирш. Опа! Леле, майко. Ендуи! Какво правиш? Какво е, нали се хващам? Защо ти си лазиш? Не си лазя под... Обитва се на пръстчета да не го ти... Да го не го пипна такова. Е, добре! Да, еба ти измамата! Не! Без старата! Добре. Падна! Пусна си двете ръце! Пусна си двете ръце! Пусна си двете ръце! Абе, да! Не, много пъти излага тука. Не съм излагал за нищо. Не. Абе, пиш това най-могното нещо, ти го отлеси, бе. Отивам аз да го правя, то си видял, че ти няма... Не го прави, ето го е. Не, тука не взимаш нито една точка. Не, ти не взимаш нито една точка. Аз не съм го направил нормално. Финишът ми не беше натам. Пак не се го минах без проблем. Финишът не беше натам. А на къде е финиша? Е на това жълтото тука. Какво? Къде? Какво? Е това пред теб. Е как се върна бързо. Къде бе? Е това да. Е на това. Да. Е това как го измисли, че това ще е финиша? Еми, кръг. Чакай, пази се. Чакай, го мина като професионалист, айде. Да. Така. Так. Да, ма ти си... Ох, паднах аз. Ето, стигнах до това, ще изчакам на това. Имам две падания само. Да. Аз не мога да се задържа. Ама защо, герой? Чихо, земля, че ме дразниш, бе. От земята ти казаха се качи пак, аз е бъдна. Няма да стане, от земята, махай се. Ти затова ли тръгваш от земята? Така, качих се. Така, Така, да не казвам къде съм си стъпил. Ха! И последното трябва да стигнеш, нали знаеш? Аз мога да скоча и от тук. Ма аз не се бях сетил, че трябва да ги минавам отгоре. И че ще мога така. Аз опитвах да се засиля, да се хвърлям от тях. Аз се чуда защо пипаше толкова пола. Не! Така. Аз тази дисциплина не знам дали искам загубих. Да получи за нещо. Паднах три пъти. Добре, печели. Точка за тебе. Въпреки, че лазеше на земята. Я да има какво има тука. А ти шо не се опиташ да се премети? Боулинг. Така. Чакай. Дай първо аз. Ама изчакай. Чак има бутони. Какво чакай? Как да си взема топка? Извади я. Дигни я, бе. Не мога. Ето, давай, свали ми я. Добре, мерси. Давай. Чакай, трябва да тисне бутоните, май. Не, така да стартираш. Така, имаш на три хвърлена ще направим. Давай. Екто нафек. Колко блъсна? Чакай да видя. Отиди да видиш. Не му мина. Три съм бутнал. Добре, три. Рестартири! Как успя да съм толкова зле, бе! Рестартири тука! Не на моето, отивай си на твоето! Добре, чакай, аз хвърлям първи. Аз хвърлям сега, стой! Така!
Ааа, я! Помага няма да и отсееш една. Не! Къде отиде? Не! Даро има изкуствена преграда! Ако има изкуствена преграда, не го борим, не ме интересува. Не! Айде! Мой ред. Чакай, ти си с три топки, рестартирам ти го. Кегли. А, да, да е. Бах ти! Давай. Кай, че мога го е хванал като Тарзан. Точка за тебе. Айде ме! Той да видя как съм го хванал. Айде, хоп! Мале, как я засили, ей! О, това не е зле. Можеш малко по-добре, де, пак не му мина. Я да видим, айде бе! Колко? А, едната, тая буря. Да бе, да бе, всичко, което е надолу. 6. Мале, ужас. Е, моето не чакай! Защо не иска да тръгне, бе? Има невидима стена за героти. Трябва да я хвалиш преди да стигнеш до ръба. Е, майната ти на страйка, е! Хайде! Let's go! Добре, второто ти го печелиш. И сега финал. Давай още. Рестартирай ми го, че взех топката вече. Рестартирам. А то тази топка остана там. Нищо, давай. Опа! О, не. О, не. Много завива, не ми харесва. Айде, я страйк. Измамник. Рестартирам. Така. Еми, последен изстрел. Освен ако не страйкна и аз. Има ли олимпийски игри наистина по боулинг или... Няма, не знам. Май няма. Давай. Я! О, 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 о! Страйк, страйк, страйк! Хайде! Ние опанахме цаката, са всичко ни е страйкове. Дали? Давай! Рестартирай! Резултат е 2 на 2. Чай да си отивам на друг терен, че тук малко пренаселено ми стана. От топката. Добре. Цаката му хванал той. И сега ще го изстреля някъде в луната. Да. Чакай, нищо не се знае. Аз съм зле на боулинг по принцип. Еми... Брат, ти ги целиш по право от мене тука. Добре, бориме го като равенство и резултата остава едно на едно към следващата игра. Ще си взема топката обаче. Добре. Ръчишки еги две, а топката ми не. Невидима стена. Тука искам само да ви кажа, че изпускаме бокса, тъй като има някои игри, които са невъзможни и са направени само за украса. Така че преминаваме към следващата игра. Значи който стъпи на червената губи. Който излезе от червената, ето така, който направи. А, добре, който добре. Който ти паде на синьото. Айде. Със или без вдигане? Без вдигане, то не мисля, че суми. Всъщност, ако сме в една категория, не би трябвало да може да се вдигаме. Чакай, дърпам назад, че тръгна да те вдигам. Фокусираш кембет, оба. Ще ти счупа крака! Ой, опа! Чакай, тръшва! Забравих! Ама ти сам се вдигаш, бе! Аз те бутам надолу! А, чакай, че пада, аз те дигна сега. То много трудно не те дигна. Да, знам, затова си държа мишката надолу да гледам. И аз я държа надолу да гледам. Ай, ай! Големо глав! Тулуп! Мо пак се дигна. Ай! Не, за малко! О, стратегията на самото не се получи. И как се опитай да те врат на баш накрая? Да! Не! Не! Стъпи! Ама давай ми скараш целия май, не знам правилата какви са. Е, двънка си! Аз съм във въздуха малко. А не знам, все едно майната му не пука. Два на един за мене. Ууу! Айде цъкаме голф! Е, не бе, пич. Айде. Така. На кой ще му отнеме по-малко опити, докато вкара топката в дупката. Давай. Бялата топка, е бялата. Дупката? Бялата, ей там е, зад дървото. Бялата топка! Добре, стой да го хвана това като хората, че съм го... Това е ужасно. Гръка ми! Добре, ти бейсбол играеш? Не, няма да стане така. Бейсбол играеш или голф? Явно бейсбол ще игра.
Добре, удрям. Не ли го оцелих по добрия начин? Мале! Чакай малко. Знаеш какво? По-скоро да го направи за време. Не за удари, защото май няма да мога да го удариш. Ето. Едно! Добре. Давай. Втори удар. Две! Давай, има надежда! Абе, това не губе! Трети удар. Ле. Иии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 иii Четири. Ай, не успя да го прекараш. Чакай да спре, чакай да спре. Пет. Ей, прекара го, добре. И сега. Към дупката. Какво правиш? О, монстър е. Не оцелих, бе. Шест. Това пипна ли го? Не го пипнах. Помощ. Колко станах, аз забравих вече? 6. 7. Не съм го докосил. Ага, да. 8. 9. 10. 11. Аре, бе, това като му тика стана, махни се, бе. Е, това с краката за сакло да го прави. Аре бе, брат, ама то заради стената не мога да го удара там. Дванайсе. Трябва ме издърпаш. Аре бе. Са внимавай на къде. Аре бе, Моис. Стани бе. Внимавай! Мамо, защо не става бе, брат? Аз не го виждам, аз съм невидим. Защо държа пода още? О, не. Брат, моя не пуска пода. Ама ти не се държиш за... Ти се държиш за стика в момента. Не се. Те, това е проблема. Е... За стика се държиш и се движиш. До сега не се. Е, ти отиде на 17. Трябва да го изкарам от ъгъла. Оп! А! 19, 20! Лекичко. Ама... 21. 22. Не, майка ти де, бе! 23 с тъпото на стика. Съдята вече едва диша. Аре, дръж го напред! 26! Айде! Аз ще ти изхвърля стика, защото твой е прокалнат. 26. Като не броим тук там е някое пипане, без да искаш. Добре, давай ти. Ти ли ще ги броиш или аз да ти ги броя? Брой ги ти. Добре. Рестартира ли се бялата? Не, просто давай. Така, ми добре, аз ще карам с оранжевата. Дай с червената, че нали си Shadow Hex. Добре. Айде, почвам.
Едно. Не оцелих. Не оцелих! А, мръдне, мръдне, видяхте, видяхте, много добре те видях. Айде добре, няма ти го бръщи от някой от мен. На моя екран не. На моя екран не мръдна. Я подпря, я удари, но не мръдна. Много, само яко е докосна. Буквално е изчука отгоре. Няма да ти го бръщи, защото има там няколко спорни бой неща. Едно. Така, едно. А? Да видиш какво е. Да. Две. Не, ти по-добре ги биеше. Три. А? Бабунка. Не съм го оцелил. Четири. О, това отиде много добре. Пази се. Опа! А така! Моля ти се, моля ти се. Шест. Няма да го прескочи. Шест си. Седем. Ако го вкараше лефтна. А, го пипнах. Не удари го. Да. 9. 10. Ма не е честно, ти от мен се научи. Трябваше аз да те остати пари да го правиш. Да, 11. Няма. Го! Let's go! Не е вътре, не е вътре, не е вътре. Е, е вътре е лад? Не е вътре, има друга топка, не мога да влезе. Аз печеля. Да, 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 да. И резултата става колко... Ти ако знаеше, че ще... А, не, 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 чакай са. 2 на 1. Вземи ми... 2 на 1 е твоята семка. Яла, тук има... Фехтовка. Меча. Шпагата. О, чакай, аз се самоубих. Стой малко. Така, заставаш на това. И сега отдясно ще изпише кой е спечелил. Зависи кой направи критикал хит. Само за боцкане не ти дава удар. Трябва да го удариш хубаво. Чакай, чакай, не сме почнали, чакай, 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 брой, брой кога почваме. Добре, раз, два, три, хангард! Аре бе! Бием ли се? Да, бием се. Ха, ха! Кой спечели? Аз! Обесих те, 100% те обесих. Ти, пише ти червения. Бъгнеш. Ама ми уби кръка. Как червения, като ти бъгна? Давай, цъкай бутоня. Няма бутон при мен. Е, ето има. Добре, почваме. Газ! Не виждаш аз, нищо не виждам такова. А, а, ти спечели! Едно на едно! Ак работи това, аз не те ударих. Е, на моя екран да, мудриш. Това е смутано, да фак. Явно на тебе ти бъгване, ама застани на бутона да започне. Не мога, не ми дава. А, готово. Така. Аз не виждам бутони. Играем до 3 победи. Ха! Ня! Ой, заклещих маса! Не! Га! Ангард! А! А! What? Аз те ударих и ти спечели, мизерник! Явно си вика, това е много бъгнато. Нищо му няма, давай. Абе, разкарай се от главата. 2 на 1 за тебе. Няма да се представя как работи. Ако ме биеш, печелиш. Ако загубиш, равен. И още един матч имаме. Онга! Ай, какви са тия турнадото, дето правиш? Наруто турнадо. Шинай! Ама гледай как си ме приклещил! Не! Ай, не мога да атакувам! А, ще атакувам в гръб! Аз не мога да... А! Ти спечели, мизерник! А, айде! Не, чакай, на мене, на мене, на мене, на мене! А, виж кой направи се шпаги? Явно е закъсняло! 2 на 2! Виж кой направи? Видях! Това няма лойка. Давай! Чакай да я фана! И аз това се чуда, че не ме удари, пък ти даде победа и явно не беше заредил. Ма аз когато ги спечеля рундовете ги губя, когато ги загубя ги печеля. А. Да не е нещо наобратно, защото аз виждам как те удрям. Брат, не мога го хвана. Ай давай! Ханга! Чакай, не съм го хванал, бе, не ми викай, давай, бе! После го държа като... Ох! Хвани го напред, бе, мой! Ще загубиш. Имам план. Готов? Добре, давай. Хангард! Аз ти го забих в сърцето! Забих ти го в сърцето! Умри, бе! Аз в душата ти го забих. Не ми дава да те... Не! Ай, уби ме.
GG. Това е най-бъгалото нещо. 2 на 2. Разбрах ли едно нещо, торнадото работи много добре. Тенис на корт. А не, волейбол! Волейбол, че. Ми добре, давай. Ха! Е, това няма как да му реагирам, ти отли си. По принцип, да. Как да сервирам с този герой? Знаеш какво? Ела от тук, ела. Ще се опитам. Не, май, то няма да стане. Не, ела. Ще играем на кой ще хвърли топката най-далеч. Защото няма как и рече. Така, взима една топка. Или знаеш какво? Напрехвърли мрежата. Ако може изобщо да се прехвърли. Я чакай. А, ще може. Добре. С отупкване. Айде. Кой първи прехвърли? Кой първи прехвърли мрежата три пъти печели? Добре, аз съм първи. Давай. Не успя. А, what the fuck? Ясно, успях. Чакай. Добре, аз съм. Давай. Неп. Това не мисля, че може да се прехвърли. Няма достатъчно засилка откъде да вземеш. Ето, остана, прехвърлих я. Едно на нула. Ти си. А ти как я прехвърляш? Чакай. Аз съм. Е, няма, ти като не ми гледаш читовете. Стой, бе, аз съм! Не хвърляй! Не съм хвърлил. Хей! Каква измама? Така аз съм. Аз хвърлих със сила напред. А, не! Хвърля моята. Как я забиваш? Ма, няма да стане, това е малумно. Аз се прехвърлих! Да, с вързията ти вързала един път. Така, ай пак. Аз за малко щях от първото хвърляне да я... Това не го обрим изпускам, да се нагласа. Няма бъде. Визерник, добре, давай. Аз факт си ти говоря тук. Все още водя 1 на 0. Аре бе, мой, фания с другата ръка, бе. Моля ти се, фания с другата ръка, бе. А, мерси. Добре, давам. Оп. Аз съм. Ей, не стана. Твърде силно. Ти си? Не, отстрани не се брои, съжалявам. Ти си. Аз право от тук ще се опитам. Чай да те гледам да не читваш. То се прехвърли, браво бе! Едно на едно! Опа! Две на едно! Две на две! Две на две! Кой си? Чакай, аз съм преди тебе, аз съм сега. Да си взема топката аз. Добре, ако хвърля печеля, защото ти хвърли пръв. Ах, манагъл. Хайде, let's go! Майната ти левка. Еми, резултатът е 3 на 2. А не, честно да нямам шанс след тебе, дейх майната ти. Е, ти почна първи, какво ми се таковаш? И така, успях да победя монстъра, надявам се епизода да ви е харесал. Ако е така, искате още на тази игра, не забравяйте да шубите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за канала ми. Ако сте нови, благодаря ви, че гледахте, бай-бай и до утре!